За да запалиш успешно огън и да запалиш успешно екипа ти да гори в това, което прави, съм разбрал следното, че и в двете ти трябва да имаш добра структура. Структура, как да подредиш пръчките така, за да запалиш първоначално огъня и след това трябва да го поддържаш задължително, ако искаш да се стоплиш. По същия начин е и в бизнеса. Ако ти искаш да гориш в това, което правиш, трябва постоянно да му слагаш гориво, дърва. Обаче, голяма част от брокерите стигат до този въпрос. Откъде да намерят дърва? Под дърва разбирайте знания, умения, опит, структура, за да можеш да подклаждаш огъня и той постоянно не да тлее, а да гори достатъчно много, така за да ти топли джоба постоянно, а не само от време на време. В момента разработихме с няколко колеги обучения специално за това какво трябва да се направи в тази ситуация, както забелязвате, пазара се променя. Какви определени действия трябва да предприемеш, за да не ти угасне огънчето и да останеш на студено и джоба ти да остане празен. В момента работя с един от най-добрите ментори за цяла България, включително работя с една моя приятелка Цвети Панчева и сме изградили определена система, която можем да дадем готово на всеки брокер, който се нуждае от помощ или от нашия опит. Същевременно, ако ти си собственик на екип от брокери и си започнал да бедстваш вече в тази обстановка, аз вече намерих решения за моят екип и с радост ще ти ги споделя. Така че изпращам те с гледката на огънчето и дано съм запалил в теб интереса. Успех!